Увеличават се случаите на простреляни от бракониери диви птици, съобщават от Спасителния център за диви животни Зелени Балкани. Само доказаните случаи от началото на годината са 7. 20 други птици са конфискувани от еколозите в момент на използването им за живи примки по време на лов. Всички птици, жертви на бракониери, са защитени от Закона за биологичното разнообразие и представляват ценност за българската и европейска дива природа. Категорична е Христина Клисурова от Зелени Балкани. Тук мога да спомена 4 мишелова и един малък ястреб, при които със сигурност е доказано наличието на съчми в тялото. Сега друг е въпросът, че по принцип съчмите влизат и излизат без да много рядко остават в раненото животно, така че имаме съмнения за още доста животни, които са жертва на браконьерство, без да можем да го докажем чрез рентгенография. Птиците са простреляни по-скоро съзнателно, защото трудно могат да бъдат объркани с тези, в които ловците обикновено се целят, обясни Христина Клисурова. За това говорят и двата бели лебеда, които ще останат да живеят в центъра. 5-годишната Мими е едно от 3000 деца, които посещават центъра ежегодишно. Колко крила трябва да имат? 2. А според тебе тези защо са с едно крило? Защото са го простреляли бракониерите. Какво ще им кажеш на тези бракониери? Че са много лоши. В Закона за лова е упоменато, че като санкция срещу прострелване на диви птици може да се забрани лова в даден периметър на цялата ловна дружинка. За съжаление, тази клауза рядко се използва, уточни Христина Клисурова. Извън тревожните тенденции. Кога ще си дойдат щъркелите да сваляме мартениците? Аз очакваме ги всеки момент. Има колеги, подадаха сигнали, че вече в района на Бургас са постъпили първите щъркели. До седмица-2 гнездата вече няма да са празни, убедени са еколозите.